И здравейте, зрители на YouTube. Днеска ще играем, не да играем, ще ви покажа един клип, както с сестричката ми ще фърляме балона и ще го взима. Днеска на 26-ти го взехме от панаира. Ани, пусни го да лети. Чай да си изпие водичката. Ани, я кажи да вейте. Кажи да вейте. Кой ще го взима сега? Виж кой ще го взима, Ани. И... ето, взимам го. И по-накратко да ви кажа, няма. Ето по-накратко да го взема. Може да се каже, че по-накратко това е нещо като видео. Видео леко. Това е от мене и моята сестричка. Добре, да видим. Опа, така, айде. Айде сега. Ани. Трябва да си изпие водичката, тази сладорана. Готова ли си? Да. Айде, пускай балона. Ела тук да го пускаш, ела. Не. Ами, ела тук да го пускаш, ела. Айде, сега. Айде, вземи го. На. Ела тук сега го пускай. Пускай го. Кажи да вей. Аня, кажи да вей на телефона. Ела да кажеш да вей на телефона. Да вей, айфон. Да беше ли? Не, Ани, не. Кажи му ей на окото му, ето го. Да вей, айфон. Кажи, и му махни ей да вей, айфон. Айде. Не бачне. Ама, Ани, сега снимаме клипче, ние. О, добре. Ето го балона, това е Маша и Мичока, ето. Дори тук си го пише. Маша и медведя. Добре, Ани, айде го пускай го горе, пускай го. Айде пускай го, бачо ще го хвани. Готова ли си да го хващаш? Готова ли си, Ани? Опа! Айде бързо го хващай, бачо го хваща. Опа! Айде бързо го хващай. Хвани го. Айде хвани го. Хвана ли го, бе? Да. Хвана го. Кажи чао. Ей, тъй махни. Чао. Айде, чао, хора.